Уважаеми зрители, днес по църковен стил е денят за почет на светите братя Кирил и Методий, създатели на славянската писменост. Както вървят напоследък нещата, в скоро време и я имаме наша писменост, и я не. Затова сме поканили тази вечер не друг, а самите солунски братя, създателите на нашата писменост, братята Кирил и Методий. Добра вечер, българи! Добра вечер на всички вас, любомудри мои! Ние дошли сме тук днес с моя брат Константин Кирил Философ да ви глаголим за азбуката и за четмото и писмото. Кажи, Константин, и ти. Добра вечер и от мен, българи и българки! Да, наистина дано да е добра вечерта, защото утре е много важен ден за нас. За вас сигурно е важен, за нас едваш по-важен. Да, да, да. То на всеки казва, че е много важен. Аз искам да ви кажа, че така напоследък забелязвам, че все по-малко започваме да употребяваме нашата азбука. Повече думи чужди навлязоха в нашият език. Например, една хубава българска дума, типична като кликвам. Това не е много българско. Аз знам, че то е обикновено, може да кажем, штракам, ама нали, ние напоследък се кликваме. Вие на времето кликвахте или штракахте? Любомудри, не бива да изоставаме от световните дела и развитието на световното човечество. Не бива, не бива, не бива, братко. Дали е кликвам или штраквам или пръквам или бръсвам или дръквам или мучкам? Мучкам. Мучкам. Той вече не е толкова важно. Важното и ни да сме в крак с времето, братко мой. Затова ни и тук дойдохме и аз, Методий, като по-възрастен, мога да ви кажа, че гледам децата, които тъй се захласват по туз интернет, по туз жици, по туз разни неща. Кабели. Кабели. Мишки. И бобини. И бобини, че... Да. Че ние не може да стоим на страна. И като по-възрастен, Методий, казах на мой брат Константин, ние трябва да въведем реформа, да представим наш нови проект за цялото славянско човечество. Ага. Ами дайте да видим проекта. Зато и сме тъй щастливи сега пред вас да ви го представим. И така искаме да ви кажем, че ние с брата съкратихме нашите букви само до две. Две? Само до две. Ама как е възможно две? Ей, сега ще ви покажем как е възможно. Значи, имаме едната буква, която е... Лайк. Лайк. И другата буква, която е Don't Like. Лайк. Да. Лайк и Don't Like. Само с тези две букви, мили деца, скъпи българи, вече можете да се оправяте в живота. Ама... Да ви... Ама чакайте, е на мен е много интересно. Как така има толкова много неща, сега само с две букви? Like, don't like. Ние докато... Как ще се оправим? Вие малко повечко сте учили, зато и ви се струва странно. Но трябва да ви кажа, че днес хората са го докарали точно до това. Не ми харесва? Харесва ми. Да. Гладен съм? Не съм гладен. Да. Шабрава секс? Няма права секс. Ще увелича пенсиите? Заплатите, братко, първо. Заплатите ще увеличат. Заплатите? Няма да ви увеличат заплатите. Ще изберем този, който ни харесва?
няма да го изберем. Аз бях предварително... Добре. Няма да го изберем. Няма да го изберем. Няма да го изберем. Добре. Значи, той е напълно достатъчно. Освен той, отпадат и всички препинателни знаци. Кажи, братко. Няма нужда. Толкова много. Толкова много. Толкова много. Защо? Значи няма да има точки. Запетая. Тирета. Въпросителни. Защо? Ама, няма нужда. Удивителни. Намалителни. Увеличителни. Дрън, дрън, дрън. Не ми харесва. Харесва ми. Ами, значи той излиза, че всички ученици ще бъдат или отличници, или двойкаджи. Всички ученици с новата система ще бъдат отличници. Защото от едно до две се помни по-лесно. По-лесно. Да. И освен той, вече може да пишете само с малки букви, само с големи букви, само на кирилица. Само на китайца. Само на латиница. На арабица. На дръндрафулица. На африканица. И на жужобелица. Честито. Да, ето виждате, уважаеми зрители, нещата започнаха да стават много лесни. Явно, че вече след като на изборите ще стане много хубаво и с азбуката ще се оправим. Няма да пишем. Не. Много лесно ще е. Да. Искаме по повод днешния светъл ден на славянската писменост и по повод предстоящи официален и доющата седмица 24-ти да обявим, че нашата азбука вече няма да се казва кирилица или глаголица, а ще се казва фейсбукица. Like, don't like. Like, don't like. Да ви е честита фейсбукицата!